Бъдете благословени, скъпоценни светии, в днескашния чудесен ден. Божието Слово ни казва в притча Соломонови, 18 глава, 21 стих. Смърт и живот има в силата на езика. И онези, които го обичат, онези, които освобождават благословения, които са извор на сладка вода, ще ядат добрите плодове на Бог в живота си, скъпоценни светии. Това е едно малко по-задълбочено и разширено слово, което освободих в този момент чрез помазанието и откровението на Святия Дух, братко и сестро. Бог ми вложи да продължа вчерашната тема. Малко по-надълбоко ще влезем относно това, което Бог ни казва. И искам с Библията да ти докажа, че това, което самата Библия говори, е истина. Това, което ти проповядвам, е истина, защото е записано в свещеното Божие Слово. Никога неповторимо, винаги вечно и се изпълнява, не казва Исус, с точка и с запитайка. Небето и земята ще преминат, но Божието Слово, скъпоценни светии, никога не преминава. Защо никога не преминава? Защото това Слово е думата, заповедта на Бог. И онези, които обичат Бог, ще ядат и ще бъдат наситени от добрите плодове в живота си, които Бог е обещал на всички онези, които го любят безрезервно, с истинско, отворено и предадено сърце, братко и сестро. Онези, които го любят на дело, а не на думи. И така, скъпоценни светии, искам да отгърнем Библиите си днес на Исус Навиев, 6 глава, 26 стих. Исус Навиев тук освобождава едно проклятие. И искам да видим всички заедно какво де-факто ни казва този Божий човек в Божието Слово и как тези думи се изпълняват. Точно така, както Бог е обещал, че смърт и живот има в силата на езика. Притчи Соломонови, 18 глава, 21 стих. В онова време Исус се заклее с думите: проклет да бъде пред Господа онзи човек, който реши да съгради този ерихон. И някой може да каже: защо, пасторе, Исус Навиев проклина този човек, който наново реши да съгради този град Ерихон? Братко и сестро, отговорът е много простичък. Защото Бог е съсипал този град. Защото Бог е взел решение да съсипе нещо. И искам, позволи ми да ти кажа нещо. Бог иска да съсипе в твоя живот всеки грях. И ако един човек наново възстановява греховете в живота си, това има една много висока цена на плащане. Точно това, скъпоценни светии, ни показва Бог тук. Ерихон е символ на хора, които са водили един нечестив живот пред лицето на Бог. И Бог унищожава този град. По същия начин, скъпоценни светии, когато един човек отиде при Исус, Исус разрушава делата на дявола в неговия живот. Но ако този човек след време се отдалечи от Бога, защото Бог го е благословил, Бог му е помогнал, и такъв човек започва без да иска, волно или неволно, да съгражда ерихонските стени в своето сърце. Кои са тези стени, братко и сестро? Между Бога и човеците. Това са греховете. Защото когато един човек се отдалечава от Бога,
Това, което застава между Бога и човека, е грехът като една стена. И такъв човек ще плати висока цена, братко и сестро, ако не се осъзнае на време, ако не се покай, да разруши тази стена наново, която е започнал да гради между себе си и Бог. И ако не бъде разрушена тази стена на грях, братко и сестро, ето това е, което Бог ни говори чрез Исус Навин. Резултатът е смърт. Резултатът е духовна смърт. Духовната смърт е вечно отделяне от присъствието на Бог. Точно това ми показва Святия Дух, братко и сестро, в детайли в този стих. Размишлявай над това, което Бог ти говори днес и сега чрез мен. И сподели това послание, скъпи братко и сестро, за да насърчиш и да благословиш някой друг с него. Така, продължаваме надолу. Проклятието, което освободи Исус Навин, казва следното. Със смъртта на първородния си син ще положи основите му и със смъртта на най-младия си син ще постави портите му. Ето, смърт. Когато един човек наново, братко и сестро, започва да съгражда тези ерихонски стени от различни видови грехове между себе си и Бог, това, което го очаква в всичките му дела, е смърт. Една духовна смърт. Неговото физическо тяло може да бъде още живо, но неговата личност пред Господа е мъртва. Вечно отделение от Бог. Затова, братко и сестро, от Христова страна те умолявам, не оставя Исус за нищо на света. Нека Исус да бъде приоритет номер 1 в твоя живот. Нека Исус да бъде преди майка, преди баща, преди деца, внучета, съпруг, съпруга, приятел, близък, ближен, който и да е, каквото и да е, братко и сестро. Исус заслужава първото място. Исус заслужава нашата първа и най-голяма любов. Защо ли? Той даде живота си за нас, скъпоценни свети. Още когато бяхме в грехът, Той навъзлюби безрезервно, с една безкрайна любов и даде живота си за нас. И не как да е, но го даде по един унизителен начин. Унижи се за нас, като отиде на Голготският кръст, братко и сестро. Да, отиде за теб и отиде за мен. И такъв Бог заслужава да му предадем цялото си сърце, скъпоценни светии. И напишем едно амин. Предавам живота си на Исус. Предавам сърцето си на Исус. Предавам мислите си на Исус. Предавам силите си на Исус. И всичко, що диша, нека хваля святото му име. Амин, скъпоценни светии. Искам да прочита следващия стих, който казва следното. Така Господ беше с Исус и името му се прочу по цялата земя. Забележете, скъпоценни светии, че Бог е бил с Исус. И искам сега да отидем да видим изпълнението на това, което Бог изговори чрез устата на Исус Навин. Намираме резултата на това проклятие, но не срещу живота, а срещу грехът, братко и сестро. Срещу грехът. Защо? Някой ще каже, пасторе. Защото Божието Слово ни казва, че заплатата на грехът е смърт. И Божият дар е вечен живот. Тук виждаме заплатата на грехът. Отгърни с мен на 3 книга на Царете, 16 глава и ще прочетем 34 стих.
Божието Слово казва следното. В неговите дни ветилецът Хиил съгради Иерихон, положи основите му със смъртта на първородния си син Авирон и постави вратите му със смъртта на най-малкия си син Селув, според Словото, което Господ говори чрез Исус на Виновия син. Забележете, скъпоценни свети, това не е било Слово на човек. Тук Библията ни разкрива, че това е било Слово на Бог. Същото онова Слово, което ни казва, че заплатата на грехът е смърт. Словото, което Господ говори чрез Исус, подчертавам, никой да не се обърка, че Исус е говорил своето си Слово или че Исус Навиев е говорил чрез гняв, чрез омраза, чрез горчив корен. Не. Исус Навиев, скъпоценни свети, е освободил това Слово под помазанието и присъствието на живия Бог. Защо? Защото грехът, скъпоценни свети, не може да съжителства с хората и с Бога. Божието Слово ни казва: или направете изворът сладка вода или горчива. Не може да пуска един извор сладка вода и горчива вода. Не може да даваме добър плод и лош плод едновременно. Направи това твоето дърво, твоят живот, братко и сестро, да дава добри плодове. Това е Божията воля. И има още много неща, за които Божието Слово, скъпоценни свети, не говори. Но истината е, че проклятията достигат хората не без причина. Има грях. Тогава едно проклятие, когато е освободено, има власт там, където има грях. Но ако ти живееш, искам да ти дам добри новини, братко и сестро. Ако ти живееш един свят живот пред Бога, ако ти живееш един чист живот пред Бога, и 100 магиосника и вещици да се съберат против тебе и да ти правят магии, ти даже няма и да го разбереш това. Защото Бог те пази като зеницата на окото си. Но горко на онези хора, които не са в защитата на Бог. Такива хора много лесно може да ги хване проклятие, може да ги хване магия, може да ги хване болест, може да ги хване каквото ти дойде лошо на ума, защото нямат защитата на Бог в живота си. Но ние, които имаме защитата на Бог в живота си, братко и сестро, просто Божието Слово ни казва, че няма чародейство, нито баяния против Израиля. Има и още други слова относно това, когато някой освобождава Слово и то се изпълнява, но ще го оставя за друг път, скъпоценни свети. И просто вярвам, че това, което Бог ни говори днес на всички нас, е било за наше поучение. Смърт и живот има в силата на езика. Това, което изговори Исус Навиев, се сбъдна на 100%. Но какво ни говори Бог с тази история? Какво ни говори Бог? Бог говори на теб и мен: никога не се връщай назад от Бога. Продължавай с Него. След като получиш Неговата милост, изцеление, освобождение, благословения, финанси, това, от което си се нуждаел, Бог ти казва: не се отдалечавай от мен. Не се отдалечавай от Него, братко и сестро. Защото да се отдалечаваме от Бог означава да отстъпваме от Него. Да се отдалечаваме от Него означава наново да съграждаме с нашите грехове тези ерихонски стени, които ни разделят от Господа. И аз казвам: да ни бъде, скъпоценни свети,
в мощното име на Исус. Амин и амин.